В момента, в който чуе и хване детето в ръцете, просто всичко се променя. Може би отчасти проблемите се дължат точно на това, което казваш, че всичко става и така, като същракване с пръсти, много изведнъж. И въпреки, че в предната тема говорихме, че тези 9 месеца, през които жената е бременна, някак като че ли целят да я подготвят, не само телесно, но и психически за това, което предстои след раждането на бебето, но все пак раждането на едно дете винаги ни изненадва по много и най-различни начини. За някои майки, за жалост, трудностите започват още от самото раждане. Това би могло да бъде много трудно, тежко, дълго, продължително раждане или пък с много усложнения. Има дами, които изключително много се фиксират над начина, по който ще родят. Тоест, дали ще родят естествено или ще родят чрез секцио. Като преди време, и сега доста често срещам в групите и в интернет пространството дами, които сякаш споделят, че не могат да преживеят факта, че детето им е родено с секцио, да речем, а не по естествен механизъм. И оттам сякаш е първото им разочарование от тях самите като майки. Тоест, аз не можах да дам най-доброто за това дете, като под най-доброто се разбира естественото раждане. Знаеш, имаше много години и спорове по тези теми, дали ще родиш нормално или с секцио, дали бебето ще бъде кърмено или ще се храни с адаптирано мляко. Това са общо взето топ теми, които взривяват всяка една жена. И когато така жените информирали сме се доста по всичките тези въпроси и се оказва, че все пак жената трябва да роди с секцио, например, и понякога още от този момент се получават трудности, които някои дами изпитват в връзката с бебето. При теб се е случило така. Изведнъж като си чула плача, гласа на детето и си получила това вътрешно усещане, че всъщност си майка, тази еуфория, която жената изпитва особено в моментите, в които ражда естествено. Докато при други жени обаче те не могат да изпитат непосредствено тази емоция и това е първото нещо, което започва изключително много да ги притеснява още от болницата. Тоест, аз не можах да изпитам тая еуфория, които други жени, да речем, казват, че изпитват, когато раждат нормално, и оттам нататък започват едни мисли, които вървят в много и различни негативни посоки. Също има жени, които по време на раждане с секцио всъщност им се налага да родят с пълна упойка и това е допълнително утежняващо понякога обстоятелство, тъй като те пък изобщо нямат този момент. Те се чувстват така, сякаш не са присъствали на раждането на своето дете. Понякога се чувстват изключително виновни и много тъжни за това, че не са го приветствали на белия свят. Ами то понякога има медицински изисквания. Абсолютно за това е точно така. Да, съгласна съм, наистина не зависи от тях, но смятам, че отчасти тези трудности на майките се дължат именно на факта, че непрекъснато се говори и се спори по-скоро по тези теми в публичното пространство и едва ли не, ако бебето не е родено нормално, е родено с секцио, то не е минало по родовия канал, не е подготвено за раждане, не се е там налапало с лактобацили или каквото не е дало този свой напън, този свой импулс за това, че иска да се роди. И майките започват изключително много да се вглъбяват в това и въпреки, че както споменати, има адски много обстоятелства, които всъщност не зависят от нас. Може би това е една от трудните мисли за много, много жени. Мисля, че по-натам отново ще стигнем до този момент, който е свързан с контрола, с това, че ние няма как да контролираме всеки един момент от бременността, от раждането, а след това и в отглеждането на нашето дете. След